Здравейте на всички, аз съм Тоен Геймс и ние ще играем на Agara.io. Така. Тази игра е много заебяваща и ще започнем. Играл съм я 2-3 пъти. Много е заебяваща, като отново казвам. Целта е да ядете по-малките и да спазите от по-големите. Сега тук ще преследвам NASA. Има и скинове, там различни картинки. Например, можете да играете с скин, като напишете дадено никче, така се изразя. Например, доги. И ще играете като куче. Картинката ще е на куче. После ще покажа там накрая. 2-3 пъти ще опитам да превзема топа и после стоям тук. Това е мунка. Тук е Обама и Насилен. Едно, сега ще пробвам нещо. Айде. Увай, малко лагове и се прецаках самичък. Няма нищо. Ще ти го върна. О, не. Другата ни се разделяй. Поне на друга посока. Тук има някакъв оранжев. Едва. И сега ще се помня. Но. Добре. Ай. Много лагва. Не. Много какво стана, бе. Добре, още един път. Сега ще покажа скиновете. Например, ето това. Г. И ето. Доги. Не. Много лагва. Не вярвам, че ще стигна някое място в класацията там. Дето е в дясно. Не е това. Не. Тук малко е прескакващо. Сега дето лагва и направо. О, Франция. Това са тя гадняци. Дето ни прецакаха през 94-та година световно. Нищо. Важно е, че сме на 4-то място. Днес ще се опитаме. Кот направим за 2-3 опита. Това при доги. Само да има издето и барда. Аз съм си едно кученце. Ела да голяма зелена котка. По-скоро малка. Ооо, ес! Взяхме го. Само да не изяде лунгари. Ще става лошо. Поне 10-то място ще съм доволен в това клипче. Само този да не се раздели. Не. Ба сегането. Добре. Сигурно още 2 опита ще се опитам да направи. Ще спра клипче. Добре. Айде. Ето още едно клипче. Аз пък клипче скинче. Тъй. Какво да видим? Тъй. Можете да напишете, например, Турция или нещо там, някаква друга държава, която си искате. Добре. Ето още някой там скинче. Добре. И това е знак. Знака там на светлост.
Не. Няма да ме изяждаш на сир. Ето още едно. 8 ч. Има и на това. Теле. Да. Като виждате, има и мобилно приложение. Аз го имам даже, обаче от телефона аз много трудно го управлявам там и не мога просто да направя нищо. Ела да. Той пък ще се съединя. Не. Ела бе, диветка. Това е кол. Ръчка. Само е то сенпай да не се раздели, че... Ела. Това бързо ще да отида на 10-то място, ако го бях изял целия. Това ми го казах аз. Морята не се разделя марсиалето. Това пак е колкото мене и нищо няма стане. Няма облиза. Ела бе му повече. Ела при моята 9 гад. При моята голяма топка. Ела. Не. Те са много бързи, колкото по-голям си, толкова по-големи сме, толкова ще сме по-бавни. Това си е даже и логично. Драги наса не се разделя, ако обичаш. Той изядахме един. Не. Тук може да се израдваме, че изядахме един и тук виж, изяли са на вече. Ела, пробваме нещо. Той се усети, че ще го пробваме. Това Ципрас чуля. Здравей Ципрас. Това при моята голяма топка. Това бе, иди бе. Това е баки. И това отде се взе. Майко, това откъде изкопна начи. Ето. Цели 1 минута и 46 секунди съм седал. И една топка съм изял. Така, още някой скин ще там да си изберем. Например... Хайде малко така. С това толкова скин ще хвана вече с нашия сник в YouTube. Так, ако успеем. Много гамно лагва и просто не мога да се справя, не мога да издавам такъв като ви. Право. Няма, още два опита и спира. Това вече ще се опитам да намеря начин да премахна този лак, защото така играта не ми е интерес, защото там като лагва и не знаеш да изкочи нещо като в предишния път и той пък ще се разсмес. Его дето жълто дет ме издаде. Ето да им бе. Това бе какво? Това е моето момче. Това при Тони. Муда, те не са раздели. 4 турция. Там те нещо.
Ако е ава към. Добре. Това мисля, че ще мога да го издам. Тя направо е по-голяма само, но пак сме твърде малки за нея. И така, ако топката е по-малка от това зеленото, може да съкрием в него по-големите. Ако са по-големи евентуално и минем през ета и точно на взриви ще стане на много такива малки топчета. Което е гадно. Което не е... Мислих, че е аз. Да, момче. Само се там понимаеш, няма видео като се разбира. Малко става тук. Не, баване. Yes. И да изяда тия топчета. Също да не ме изядат мен отново. И изядаха ми едното. Беги. Елей. Колко съм 170. Това е пръщо. Тъпък колкото ме е. И че не искам да се замесвам с тези конфети. Обаче то оранжевия ще го издам веднага. Така на все. Значи... Просто много гадно лагва. Това 69 да не ме заресам. Лаве. Това примува тон. Това е тотален фейл. Провал. Я да помня нещо. Това е много. Они. Не идеш, не. Още съм лап. Григорий, колко Мерси. Не ме заждай. Това е Обама. Това е цивен ударен. Просто... Колко ти пращи, че се разбил. Сега е нашия момент. Ела бе. Колко е гадно като лагва. Ами, направо е сега ще трек. Ооо, дем. Е, това е. За това го. А само да са съединени още малко. То ще ми изяде малките. Ще ми изяде бебетата. Ела сега. Ай, момче. Ела по моята голяма топка. Това е. Там е знанието на Италия. Долито ма е по-малък. Ела Доги. Ела трудно. Еза. Яла. Това ще е. Това ще е за епизодче. Споделя се филма, там абонирайте се ако искате. И това е. Чао.